Знакът Dead Ends край пътя веднага извиква порив за превод. Задънена улица, ако кажа, не е същото като Dead End, където смъртта е война, така да се каже. Разбира се, само за външния, преминаващия. За няколко други го зад мъртвия край се намира врата и дом. На български това дъно, достигнато в улицата задънена, не е двойна смърт, макар че пак означава без изход. И сега, по-безпардонен ли е мъртвият край или дъното по-либерално?